Скъпи майко и татко, пиша ви да ви кажа, че съм жив и здрав. В Америка съм. Как стигнах до тук и аз не знам, но аз съм добре. Как е братовчетката? Опознавате ли се? Так му намери писмото от баща й. Защо толкова голяма къща? На времето така се е строило. Децата да доведат семействата си. Чакам да кажеш кога да те разведа, защото който не е видял Родопите, не е видял България. Какво говориш, ма? Какво искаш, бе? Вазов го е казал. Стойност на имота 5000 лева. Само подписът ти ми е важен. А, Молене, тя не е тъпа, ще ти излови. Треми на шмайзера на нея. Ние с татко ти имахме голяма дружба. Дядо Митьо? Идиш ли? Баба ти да фина цялата рода изтъка в черги и халища. Сега ти си наред да ги чуваш. Тя как беше? Супер си беше баба Дафин. Тук е на 100. Все и разправяха, че баща ви ще се върне. Всеки Гергьов ден тя задължително го чакаше. Дафни. Аз знам, че къщата не струва колкото ми даваш. Тук сме Балканите. Това не е вашия свят. Ако има воля, има начин. I don't know what you're doing here, but this is insane. This is my world. You don't belong in it. За вас го правя, чуваш ли ме? Престани да ме лъжеш! Какво искаш да тъчеш? Татко ми.